Община Казанлък продава един от имотите си в село Равда. Въпросният имот е заложен в годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост на общината и продажбата му е одобрена от общинските съветници в Казанлък. След дълги съдебни спорове през годините, общината е изчерпала доста ресурс да води съдебни дела с собственици и претенции за този имот. Публичният търг стайно наддаване е насрочен за 13 септември. 1 милион 276 636 лева е цената, която общината е обявила за продажбата на имота, граничещ с плажната ивица на Равда. Площта му е 5660 квадратни метра и е на първа линия. Община Казанлък е осигурила възможност за оглед на имота между 10 и 17 часа през всички работни дни до изтичане срока за подаване на документи за участие, който е 12 часа и 30 минути в последния работен ден, предхождащ датата на търга. При липса на кандидати на обявената първа дата, втората насрочена дата е 27 септември 2017 година. Депозитът за участие е 50% от началната тръжна цена.